От днес до края на февруари посетителите ще могат да се докоснат до изключително интересни артефакти, ценни вещи и документи, част от които дарени на музея от частни дарители. Заповядайте, ще видите много любопитни неща, изключително интересни артефакти, свързани с личности от българската история, но и много вече артефакти, защото голяма част от тях минаха на идентификационни комисии, артефакти свързани с битието и историята на българската армия. Няма да посочвам конкретика, но има много оръжие, има катапултна седалка, има прицели и много униформи и въобще любопитни неща, които всеки един може да открие, както съвременни, нали, съвремени в по-близкото ни време, така и много, които носят духа на миналото и на ранните години, на развитието на българската армия и на хората, които са служили в нея. На събитието бяха връчени грамоти и билети за целогодишен безплатен достъп до Националния военно-исторически музей, знак на признателност към всички дарители. Информационният център на Министерството на отбраната също допринесе, дарявайки няколко произведения на изкуството, включително икона на Свети Георги Победоносец от края на 20 век, както и подвижен кинопроектор от 1979 година. Един от най-големите дарители за тази година е командирът на военно-въздушните сили генерал-майор Димитър Петров. В изложбата могат да бъдат видени още ценни вещи и документи от участието на въоръжените сили на Република България в операциите на НАТО в Афганистан, вещи свързани с развитието на военноморските сили, летателен гащеризон и пилотски знаци на генерал Михо Михов, хермошлем, бронежилетки и друга техника и снаряжение, получени от военните формирования в страната.